and go do my will. Go tell that lonesome liar. Go and tell that midnight rider. Tell the rambler, the gambler, the backslider. Чапканова. Спектакълът Кръстопът под наем от Орлин Дяков може да гледат русенци тази вечер от 19 часа в камерната зала на Драматичния театър Сава Огнянов. Постановката е на Орлин Дяков. Две изложби могат да посетят също русенци. Първата е на Славейко Петров, който представя живопис. Големият взрив за финал на Преди всички тази сутрин днес започва по